Днес в рубриката «Перспективи» ще ви разкажем най-любопитните факти за Япония, страната, в която да умреш от работа е диагноза. Япония се намира в Източна Азия, а нейни съседи са Китай, Русия и Корея. Страната се състои от множество острови, най-основните от които са Хоншу, Хокайдо, Кюшу и Шикоку. През последните 20 години Япония се превърна в една от най-интересните и популярни страни в света. Уникалната й култура, чудесната храна и технологичния напредък очароват, вдъхновяват и интригуват туристите. Нека се обърнем за малко към страната на изгряващото слънце, за да разберем няколко интересни факта за нея. Страни от статистиките за земетресения и разрушителни цунами, Япония е величествена островна страна с спираща дъха природа и интересни традиции. С годините тя се е превърнала не само в една от най-силно развитите държави, но и в любима дестинация на запалените пътешественици. Ето няколко интересни факта за Япония, различни от сушито, самураите и цъфналите черешови дървета. Токио е столицата на страната, един от най-безопасните градове в света. Доказателство за това е, че в градския транспорт могат да се видят малки деца, които пътуват сами. Едно от нещата, които правят най-голямо впечатление в Япония, е добре запазената природна среда. Всяка част от земята, дори и малките тревни площи между небостъргачите, могат да бъдат превърнати в мини природни резервати. Историческите паметници, сградите и храмовете също са много добре запазени. Едни от най-известните символи на Япония са свещената порта на остров Ицукушима, както и известната планина Фуджи. Там се намира един от най-красивите вулкани в света, заобиколен от не по-малко живописни природни очарования. Грамотността в Япония достига почти пълни стойности 100%. Японската образователна система набляга основно върху взаимодействието на груповата дисциплина и подчинението на стандартите. Тя е една от причините страната да разполага с обучена индустриална работна ръка, благодарение на която става световна икономическа сила. Нивата на безработица в страната са под 4%. В Япония е доста популярно едно нестандартно за европейците ястие – сурово конско месо. То се нарича басаши и се нарязва на много тънко, без да се готви. Суровото месо се овкусява само с соев сос, но може да се добави и малко джинджифил. Най-скъпият пъпеш в света е продаден на търг в Япония за 22 872 долара. Това са първите два пъпеша от реколтата в Юбари, малко градче в Хокайдо, известно с хубавите си пъпеши. Цялата реколта на тези рекордьори е била едва 100 броя. В Япония пъпешите са разпространен плод, но дините са рядкост. Всъщност, счита се, че най-старите останки от пъпеш в света са открити именно в западната част на островната държава на цели 2100 години. Преди откриването за най-стар се е считал плод от 4 век, открит в съседен Китай. Над 70% от страната се състои от планини, а сред тях се намират над 200 вулкана, действащи и угаснали. Най-високият връх е именно вулкан, световно известния Фуджи, намиращ се на остров Хоншу, с височина 3776 метра, който се е превърнал в един от символите на Япония по света. Всъщност, планинските склонове на островите са върхове на подводни планини, издаващи се над водите на Тихия океан. Япония може да се похвали цели 19 Нобелови лауреата, основно в областта на химията, медицината и физиката, както и с трима носители на Филдсовия медал и един лауреат на наградата Гаус и двете за постижения в сферата на математическите науки. За сравнение, Китай има само 2, Индия 8, Германия 102, Русия 41, Великобритания 116, Штатите 326 и Франция 57. Продължителността на живот на японците е една от най-високите в света, за средна стойност 81,25 години, което е с около 4 години повече, отколкото тази на американците. Може би е добра идея те да заменят сочните хамбургери с сурово басаши. Самите японци наричат страната си Нипон Коку, Нипон Коку или само Нихон или Ниппон. Тези имена всъщност означават нещо, което европейците казват за Япония – източниците на слънцето или страната на изгряващото слънце. За да поднесат своето извинение и да покажат своето примирение, някои японски мъже бръснат главите си. Япония е на предпоследно място в света по брой убийства. За сметка на това обаче, ритуалните самоубийства са част от японската култура като причина да се запази или спаси честта.
Страната дори има гора, в която мнозина извършват самоубийства. Гора, намираща се в полите на Фуджи. Тази гора се счита за второто в света място, на което се извършват най-много самоубийства годишно след моста Голден Гейт в Сан-Франциско, Съединените щати. Традицията повелява младите сумоборци да почистват и къпят по-възрастните състезатели. Това става в така наречените конюшни за борба. Къпането включва почистване дори на най-трудно достижимите места по тялото. Япония се състои от най-малко 6800 острова, от които най-големите са Хоншу, Хокайдо, Кюшу, Шикоку, съставляващи 97% от територията на страната. Първите заселници на острова се считат представители на палеолитната култура, пристигнали по тези земи преди около 30 000 години. Във възхода на своята кариера японският режисьор Такаши Мике заснема около 50 филма само за едно десетилетие. Създадените в Япония анимационни филми съставляват 60% от световната анимация. Тази сфера е толкова успешна, че в страната има почти 130 училища, в които се обучават хора за дублиране на гласовете на героите в анимационните разкази. Японските затвори работят с капацитет над пълния – 117%. Нацията на страната е най-застаряващата в света. С възрастно население над една пета от всички японци – 21%. Миналото японската съдебна система е имала активност на издадени присъди почти на 100% 99%. Нара се нарича първата имперска столица в страната. Тя представлява един истински музей на открито. Япония е малка страна, но в нея могат да се видят много забележителни неща. Там се намира най-скъпи увеселителен парк в света, както и 4 от 10-те най-високи влакчета в увеселителен парк. Токио пък се гордее с най-модерното метро в света. Японската императорска дестинация никога не е била прекъсвана. Днешният император Акихито е пряк потомък на първия император Джиму, който основава Япония през 711 година преди Христа. Планината Фуджи е частна собственост. Тъй като страната стриктно пази собствеността, там има десетки фирми с повече от 1000 години история. Например, Хоши Хотел Рекан действа постоянно от 718 година насам. Хотелът се управлява от едно и също семейство в продължение на повече от 46 поколения. Град Киото е основан през периода 792-794 година. До 1868 година е носи името Хейян, в превод град на мир и спокойствие, и официално се е считал за столица на страната и резиденция на императора. Киото е изключително колоритен и романтичен град, както и признат за център на международния туризъм. В него се намират около 2000 храма и църкви, 17 от които под закрилата на ЮНЕСКО, стотици паркове и десетки древни дворци. Особеното очарование на Киото дава уникална хармония на сградите с околния пейзаж. Градът Бепу е един от най-големите райони с подземни термални води на планетата. В най-натоварените сутрешни часове към японското метро се прикачва допълнителен вагон, предназначен само за жени. Действието е предприето като предпазна мярка срещу палавите мъжки ръце, които дори в ранните часове на деня не се свенят да обходят привлекателните женски форми. Порнографията е неразделна част от японското всекидневие. Еротичните комикси и анимационни филми надничат от лавиците на всеки магазин. А в по-големите книжарници, така наречените хентай, са отделени цели 2-3 етажа. Еротични публикации съвсем легално се продават и на непълнолетни. Традицията в японските домове повелява гостите да събуват обувките си при влизане. За да окаже къде да става това, японците изграждат повдигнати подове, които показват къде трябва да свалите обувките си и да обуете чехли. На входа подът обикновено е повдигнат с малко над 15 см, а ако в къщата има татами, подът на стаята е повдигнат с 3 до 5 см, за да покаже, че трябва да събуете и чехлите си. Това се прави, за да остане татамито достатъчно чисто, за да се сяда на него. В Япония всекидневно стават средно по 3 земетресения с нисък магнитуд, които обаче не се усещат от населението. На островите се намират 1/10 от всички активни вулкани в света. Япония е една от страните с най-ниска престъпност в света. Нейното бедствие е високата сеизмична активност. Всяка година в Япония се регистрират близо 1500 земетресения, повечето слаби, но и някои по-силни. Решаващ фактор е географското положение на Япония, разположена в район, в който се пресичат 4 тектонични плочи.
През 2011 година в страната бе регистрирано земетресението в Тохоку, което достигна с магнитуд 9 по скалата на Рихтер и предизвика истинско бедствие. То бе признато за най-силното земетресение в историята на Япония. В японските заведения мъжете винаги биват обслужвани с предимство, като първо се приема тяхната поръчка. Дори в запазената територия на женското царство, магазините, персоналът първо поздравява представителите на така наречения силен пол, а чак после изразява почет и към нежната половинка. В Япония не е прието да се предлагат и приемат бакшиши. Смята се, че с заплащането на обозначена цена купувачът и продавачът вече са равнопоставени. Ако все пак купуващия реши да остави допълнителна сума, то това се възприема като обезценяване на получената услуга и придобитата стока. Японските тоалетни впечатляват със своята мултифункционалност. Не само, че задните части на японеца присядат на приятно затоплено седало, но и десетина копчета превръщат отделния процес в истинско удоволствие. Една от специалните функции на японската тоалетна е звукът на течащата вода, заглушаващ натуралното аудио на собственото тяло. В Япония се счита за невъзпитано да си изсекнете носа на публично място. Японците считат за лошо възпитание също да се изразяват открито емоциите извън дома. Затова често ще видите безизразни лица около себе си и обратното. Невъзпитаното за повечето европейци сърбане почти задължително в японската култура, особено що се отнася до яденето на супа. И рискувате вашия домакин да се обиди, че не харесвате храната му, ако не я изсърбате шумно. Повечето японски символи се състоят от между 2 до 4 срички, но има и някои изключения. В северните градове на Япония, където вали сняг през зимата, има отопляеми тротуари и улици. Там не се образува лед и не е необходимо почистването на снега. Японците непрекъснато говорят за храна, а по време на ядене обсъждат колко им е вкусно. Смята се за признак на неуважение, ако по време на вечеря поне няколко пъти не повториш «оишии», което в превод означава «вкусно». В Япония няма гастарбайтери, като това се дължи на един прост закон. За наемането на чуждестранен служител японският работодател е длъжен да му плаща заплата, която да е по-висока от средната за страната. По този начин пътят на добрите специалисти остава отворен, а ниско квалифицираният чужденец не подбива заплатата на японския работник. В Япония съществуват едни от най-либералните закони за тютюневия дим. Пушенето е разрешено навсякъде, освен в летищата и ЖП гарите. Конституцията на Япония забранява на страната да има армия и да участва в войни. Всички знаят, че сумото е националният спорт на Япония, но малцина подозират, че по-популярен и обичан е бейсболът. Играта е донесена в Япония от американски атлет Хорас Уилсън още през 1873 година. Първата игра се състои в университета в Токио и спортът бързо набира популярност. В наши дни в Япония има 2 бейсболни лиги, а бейсбол се играе практически във всички училища и университети. В Япония обожават вендинг машините. Те са навсякъде. Тук можете да видите и най-удобните, и най-странните, и най-новите като тип, и много стари автомати. Повечето продават различни пакетирани храни, но не само. Има автомати за чадъри, пресни яйца, тоалетна хартия, презервативи, риба, екзотични плодове и каквото се сетите. Машините са на разположение 24 часа в денонощието, което ги прави изключително удобни. В японските телефони има вградена сигнална система за спешни случаи. Когато има някакъв катаклизъм, всички телефони започват да издават силен сигнал, дори ако звукът е изключен, и съобщават за това, което се е случило. Думата «кароши» в японски език означава смърт от преработване. Диагнозата е официално призната юридически и годишно от нея умират средно 10 000 човека. Цената на икономическото величие понякога може да е твърде висока.